Възбуждайки игра, ние сме за изкуство, на което е дадено шанс да започне от нула. Сам в групата! Сам в групата! Сам в групата! Предлагай! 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 Променяй! Променяй! Разпространявай! Променяй! Променяй! Разпространявай! Разпространявай! Изкуствоведката, която трябваше да представи младите автори, не дойде да ги представя. Ина, няма какво да говорим. Първата изложба, която откриваме е на стъкло, да удостоверят. Това беше синусоидата на някой друг опис. На моралното? Да, полски пейзаж. Ще ви покажа една още фотография, но накрая. Случайно стана преди 49 години, на този ден, може би и в този час. На този ден и може би в този час се роди един човек, наречен Висоцки. Дръж, Станче. Авторът на тези снимки е Зафер Галибов. Дръж. Тук добре ти знаеш. Opinie masz jak zdechły pies. Мнението на другите хора за тебе е като за умряло куче. Za złe ci mają nie wiem co. Да. Не се знае за какво ти се сърдят. Czemu nie spytasz, czego chcą? Защо не попиташ какво искат от тебе? Poza tym, cóż zarzucić ci mogą? Освен това, какво могат да те обвинат? Że nie wyrządzasz krzywd, idąc własną drogą. Че не ги нараняваш, вървейки по своя собствен път. Inni nie zniosą, gdy ich drogą iść nie będziesz ty. Някои няма да понесат това, за да не вървиш по техния път. Czy wszyscy o tobie mówią źle? Nie może też? Czy nie wszyscy? Това е мой приятел от Пловдив, който се постара да дойде от Пловдив и да донесе свои 3 работи. Без претенция и без оценки. Ето ги тук. За да се почувстваме и ние неделни художници, както в този ден, ще помоля всеки от вас да вземе някакъв инструмент. Ако няма инструмент, може да използва своите крайници. Тези, нали, които са паркета, да. Това е също или той се пича, ако е така, се нарича камшик. Използва се също и в симфонични оркестър. Сега, може за по-удобно да се свири така, за да се използва резонанса на ръката, като дървено клепало. Така. Сега, вие двамата, искам от вас да свирите по мой знак следната ритмична фигура. Тази. Вижте ли какво? Ритмични удари в формата на така. Вие двамата, не? Запомнихте така. Да. След това. Вие. Айде. Един опит от вас. Там. Цялата зала прави преди това. Тази част прави шаш. Другата част прави. Така. Добре, кой ще да си паркета в гласа на първата паркетчика. Което ще става всеки.
Средното училище това прави. Драматургичен.